rimska pretnja, u kojoj je napisano u senci rimske pretnje, dakle rimski car ima moć nad životom i smrću svih svojih podanika i to je pokazao i u slučaju Isusa. Dakle, Isus je razapet, nad njim je stavljena optužba da je car jevrijski, jedini car koji u Rimu postoji je rimski car. Tako da otkrivenje pokušava da se razračuna sa političkim implikacijama toga šta znači ubiti hrišćane. Konačno, mi smo najavili smo na jedno mesto. To može bi je возможно да се получи, а когато осъзнаваме, че както ние, така и този, който е срещу нас, е образ и подобие Божие, а не виждаме в него било враг, било предател, било нещо друго негативно. Не би трябвало така да гледаме на останалите хора. И гледаме ли така, ние вече поне от християнска гледна точка не сме християни. Ние трябва да гледаме на другите хора наистина като на братя, като на хора, като нас самите, които